Добър ден! Днес ще ви представим Racing Quad 250 рамка, закупен от AliExpress за скромните $80. Може да покажем тук какво се съдържа в комплекта. Рамка, полетен контролер с всички пинове, перки, камера, платка за доставяне на енергия, трансмитер за камерата, 4 спид контрола, 4 мотора, които са от известните на MAX 2205. И общо взето това е в комплекта за $80. Има и по-евтини варианти, но тъй като това е първият дрон, който си купувам, който е по-сериозен от Jumbo представените играчки. Ще представим какво ни донесиха от сайта. Само за сравнение с други квадрокоптери или дронове от същата рамка, със същите двигатели, в България по-евтино 150 лева няма. Затова се спряхме на китайски сайт. Нека да видим какво са донесли китайците. Така, тиката пристигнаха 4, както е в описанието, моторчета на MAX 2205, мисля, че са 2300 kV, което е RPM за волт. Това е оборотите за волт. Това е нещо, което повечето запознати знаят за какво става въпрос. 4 20 амперови Speed контрола Favorite Opto. Не съм ги чул, не съм виждал ревюта за тях, не съм достатъчно запознат. Ще видим по-нататък в направата на самия дрон какво представляват, дали са качествени. Все пак за първи дрон, който ще е с First Person View или така наречените дронове с камери. Ще видим дали действат и дали са хубави. Предпазители за моторчетата за рамката, латката за запояване, т.е. дистрибуцията на power, т.е. на ток. Полетният контролер обикновено се кара с Naze 32 CC3D, но в този има F3 Racing контролер. Нямам никаква идея по какъв начин ще работи, не съм гледал и ревюта. Трансмитер за камерата TS5828, ще го видим малко по-късно. Нямам идея по какъв начин ще работи също, тъй като още не е дошъл ресивъра. Камера CCTV, мисля, че е от най-стандартните ефтини камери. Хората са доволни, не е перфектна, но за цената в комплект е чудесна. Бонус, който не е определен в сайта, подарък 6 бройки диоди, сини и червени. В сайта също така пишеше по един комплект от перките, но аз получих 2, което е чудесно, тъй като ще бъдат чукани със сигурност. И последното нещо е рамката на самия Race Quad. Да пристъпим към отваряне на стоката. Така, да започнем с моторчетата. В описанието 2 по часовниковата, 2 обратно на часовниковата стрелка. Имбовче, което има във всяко едно моторче. Това е характерно за MAX и MAX. Побългари го малко на MAX. Самото моторче, американците му казват, с червената основа. Защо ли? RS2205 и MAX. Самото моторче не е най-доброто, но е доста хвалено за малките рейс-кладчета, малките дрончета. Вътре в нейлончето имаме не едно, не две, а 3 гайки, които затягат перката.
Това е страхотно, тъй като няма губени. Най-вероятно ще струша мотора преди да изгуба някой от тях. Идва с 2, 4, 8 винчета, което ми трябват общо 4, така че 4 бонус. 4 дълги, 4 къси са реално. Според това какво ти трябва, дали ще използваш защитата или директно върху рамката. Защитниците, протекторите реално вкарват някаква тежест. Лично не съм сигурен, че ще ги ползвам. Абсолютно същите са моторите, обратно на часовниковата или по-часовниковата. Разликата е единствено с цвета на гайката, черни и бели. Това е за моторчетите. Спид контролерите, разбрахме се, не съм достатъчно запознат с тях. За незапознатите 20 ампера е доста голям мотор, повечето използват BL Heli, обаче са доста по-скъпи. 12 амперови, 20 ампера е за доста по-бърз и мощен клад. Черно-бяла жичка е за полетния контролер, черно-червено е за батерията и трите кабела са за безчетковия мотор. Реално връзката с мотора, батерията, която е на основната платка за доставка на енергия, ток и съответно това влиза в полетния контролер. Има два варианта. Директно да се споят върху платката или да бъде включено към пинговете, само че там самото спояване е по-трудно, ще преценим това движение по какъв начин ще бъде направено. Единствено ми е интересно защо е толкова малък. 20 амперов за самолет е четворно по-голям. Така, Motherboard или Flight Controller. Къде видим какво става въпрос тук. Кутийка за защита на борда, не съм сигурен, че ще бъде ползвана. Ще прецени по-нататък. Пинове с кабелче, виждат ли се добре между другото с тия отражения? Окей, виждат се, дадаха ми сигнал. Вътре са всички кабели, които са необходими за свръзката между спид контролерите, мадерборда и ресивъра, който е 6-канален при мен от много ефтина техника. Самия мадерборд, полетен контролер. На мен, честно казвам, прилича на едно CC3D. Ето тук се разполагат спид контролите, първи, втори, трети, четвърти канал, съответно имаме плюс-минус за батерията, която се свързва с платката за доставка на енергия. Микро USB, мисля, че така се води, не съм убеден, като зарядно за телефони, за свръзка с компютър, за настройка на самия клад. Това е най-важното нещо, това всъщност е дрон. Всичко останало е просто добавки. На Power Distribution борда или платката за доставка на енергия не съм добре неясно с цялата терминология и точно за това сме начинаещи в това хоби. Няма и лошо, има си спецификация кое къде идва. Батерия, спид контролер, къде трябва да бъдат разположени. 5 волта за точно така, за 5 волтов изход за полетния контролер, имаме и 5 волта за 12 съответно, ако е самата камера иска повече, за видеото, за трансмитъра и самата камера.
много добре, че идва с обяснение, иначе нямаше да се правим. Ето го, ето е самата платка. Тя е с BSC, което е Battery Elimination Circuit, т.е. като сложим 12 волта, имаме откъде да излезе и 5 волта съответно, които ни трябват за камера и за полетния контролер. Май. Така си мисля. Ще видим по-късно и стигнахме до рамката на квадрокоптера. 250, най-стандартните, в сайта пише карбон, силно се съмнявам, най-вероятно е примесено с фибростъкло, но не, почти сигурен съм, че със слоеве карбон. Допир е черно, така че най-вероятно наистина е карбон. Съответно, самата рамка, базата, предна задна част, ще потърсим по какъв начин си слагам полетния контролер, по-скоро платката за дистрибуция седи отдолу, капачето отгоре или обратно, не съм сигурен. Ще научим по какъв начин седят нещата, капчетата за камерата отпред и задната част. Може би наобратно са нещата. Пак казвам, ще видим по-нататък в видеото, вътре освен това има. Приличата за Mobius, за камери. Това е точно така. Това си слага отгоре Mobius за закрепяне на GoPro камера. Съответно, за да няма вибрации, то ще има със сигурност, но все пак много добре, че са предоставени метални разредители, как да кажем, спейсери са на английски, на български може да сета. Това са кръчетата, които държат самия дрон и бая болчета. Това е истината, че всичко е предоставено, всичко е на лице. Така, общо взето, единствено, което не съм показал, камерата. Тя набързо да я покажа, тя не е толкова важна реално, тъй като нямам ресивър, докато не дойде няма и да се занимавам с нея. Доста елементарна ситуацията при нея. Просто се включва с готови конектори към трансмитера. Лещите всички препоръчват да се сменя. Сменя се за 1-2 долара с това винче за по-широко широк ъгъл на виждане. Това няма да го правя в момента, тъй като нямам ресивър за телевизорчето. Поръчал съм си RC832 ресивър, той също не е толкова важно в момента. И за втори път спускам самия ресивър. По абсолютно същия елементарен начин с конектор се включва към камерата. Никога не го включвайте без антената. Тези антени са абсолютни боклуци. Поне така съм чувал, не съм пробвал, не съм работил с тях, но това, което казват всички, не включвай по никакъв начин трансмитера без антена, иначе ще изгори. Общо взето, това е за сега. Се насочим след малко към подредба на нещата и запояване. Tying knots to balance, feet of clay on a sinking ship. These rain-check guarantees are no guides for blind alleys.
So paint me in green as these envious things